Idioti. Ma to na głowie. Atuk. Ej, no dobra, bomba. Nice shot. Is that him? Do it. Just do it. Opa, vidíš? Nice. No to bylo tap. New box, okay. Держи. Ну и на сайте, дар. О, найс. Не, а наш. Има, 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 брал. Брал. Добре, че съм взел кит, майко. Catch it, bitch! Мит, мит, пусна го! О, не! Еми не, те, ама излизам, бати, първото мърдащо нещо от Рус. Пак! Да, да, да. О, не, това не беше мое. Ми... Виж там, ела молето, молето, ела насам. Fuck!